Господин Геджев, този петък, 17 ноември, Арена София предстои първо по рода си събитие. За първи път в България ще се проведе гала вечер на Bare Knuckle Fighting Championship, на която ще видим някои от най-добрите бойци на България, но и силно международно присъствие. Как убедихте верига от подобен мащаб да направи гала вечер у нас? Благодаря първо за възможността да ви гостувам. Имах амбиция да докараме някаква така по-престижна верига в България и от тези, с които се свързах, от BKFC имах най-бърз отговор и реално се заформи на комуникация. Комуникирах директно с президента Дейвид Фелдман. Запознах се с него миналата година в Щатите, следствие на 2-3 телефонни разговора. Отидах да ги посетя, гледах и първото събитие на живо, което аз така бях свидетел. Това допълнително запали в мен желанието именно това да е организацията, която, с която аз да направя нещо в България. И мисля, че ги убедих с, освен моите умения да продавам, предполагам, но с някои така неоспорими факти, като например това, че много американски вериги гледат на Европа като няколко държави, нали, а не като общност от много повече държави и обикновено се насочват към Франция, Германия, Швеция, Испания, така горе-долу това са четирите държави, които американците считат за европейски. Нали. Това, което аз използвах като аргумент беше, че южно-източната част на Европа е 200 милиона пазар, които харесват бойни спорта и за разлика от Централна Европа, където до голяма степен обществото се противопоставя на този вид активности. И вкарах малко цифри, естествено, в аргументите си, но аз самият вярвам, че това наистина е нещо, т.е. целта ми не беше просто да ги подведа и да ги докарам тук. Наистина вярвам, че България може да бъде много добра платформа за такива големи събития. Стратегически сме позиционирани. Добре е пътуването до България, лесно има какво да се види, така че защо не? Каква беше тяхната асоциация, когато чуха България? Нямаше никаква индикация, че знаят какво е България или че с нещо е позната. Просто по-скоро го погледнаха първо като... Тоест, дори мисля, че това беше основната мотивация на Дейвид да започне работа с мен, а именно BKFC да направи стейтмент, че вече стъпват и в Европа. Имаха едно събитие в Англия проведено, когато се запознахме вече. Знам, че имаха амбиции за събитие в Европа и за него това беше перфектна възможност, нали, да се започне, да се открие този пазар. Вие имате много голям опит, не само като спортист, но съответно и като организатор, като менеджер на подобни събития. Според вас по-трудно ли се организира такова събитие в България спрямо другите държави? Бих казал, че естествено малко е субективно да се направи такова заключение. Зависи кой го организира, какъв опит има, какъв екип, каква е инфраструктура. За мен, ако си представим, че аз съм в друга държава, мисля, че по-големи трудности има в държавите, където регулаторните механизми са по-силни и същевременно изискванията за документация, мерки за сигурност и всичко са по-детални, по-трудни. Извън това, мисля, че всеки друг аспект на организацията да е едно събитие е един и същ. Нали, маркетинг, реклама, технически изисквания, осветление и прочие. Всичко това мисля, че всички предизвикателства, през които ние минаваме тук, се минават на всяко друго място. Аз лично съм ги изпитвал във всяка държава, където съм правил събития. Да кажем все пак на хората, какво е BKFC. Знам, че карта се стои от 12 двубоя, 5 рунда по 2 минути. Споделете ни за спецификациите и особените правила на бокса без ръкавици. Да, значи бокса без ръкавици, естествено, той не е нов спорт, той датира от векове насам. В момента този правилник набира скорост според мен, защото феновете на индустрията на бойните спортове са жадни за някакво раздвижване.
това, което изпитахме през 90-те, а именно навлизането на Mixed Martial Arts, на ММА, като правилник, нарани бокса по това време, който беше така най-силният спорт в бойната индустрия. И в момента, след толкова години, почти 30-40 години на, на развитие на ММА, мисля, че феновете бяха жадни за, за някакво раздвижване, за нещо по-зрелищно. И правилника на бокс без ръкавици им даде точно това. Спецификата на BKFC като организация и като правилник е, че правилата са абсолютно идентични с тези на бокса. Играе се само удари с ръце, предокосване с три точки на, на ринга се отброява нокдаун. По абсолютно същия правилник се регулира събитието, по който е и нормалния бокс. Но неналичието на ръкавици променя както нагласата на двамата бойци, така и цялото действие, защото шансът тук да се разиграва стратегически матча, да се опитва противника, е намален поради опасността от удар, който може да прекрати срещата. Росен Димитров срещу Тодор Желязков е основната битка, така наречения мейн ивент на вечерта. Това са двама бойци, които нямат нужда от представяне, но как убедихте тях, имена като Георги Валентинов, Владислав Кънчев, Калян Колев и всички други, да се включат в това ново и за тях предизвикателство? Ами, интересното беше, че когато проведохме кастингите, официалните кастинги, хората, които или бойците, които се явиха, бяха, нали, голяма част от каймака в нашите среди, което за мен беше изключителен комплимент. Показа, че тези момчета знаят коя е организацията, имат интерес да се изявят на, на такъв, на организация от такъв калибър. След кастинга, специално за мейн евента, нали, аз получих обаждане от Росен Димитров, който е разбрал за това нещо, нали, и сам изяви желание да участва, което също ме полъска допълнително. Той се ми е пожела да се избия с Тодор Желязков. И естествено, аз като промоутър, това за мен беше перфектна възможност, защото вярвам наистина, че тази среща е една от най-така интригуващите поради силния контраст в стиловете на двамата състезатели, поради това, че имат минало, нали, вече са се били на ММА, нямаше как да подмина възможността. Жоро Валентинов, самия той се яви на кастинг, наред с Влади Кънчев и още редица. Мариан Димитров също беше на кастинга. Калян Колев също в последствие след кастинга се свързахме с него и мислим, че за него това също е добра възможност. Така че да, така се сформира файт картата. Имате ли вече планове за следващи събития, макар, разбира се, да е много рано на българска земя? Напротив, не е рано. На 22 март е следващото ни събитие. Залата вече е резервирана и файт картата се нарежда в момента. Надявам се да видим Бого Иванов на това събитие. BKFC са в преговори с него от известно време. Наистина мисля, че това за него би било прекрасна стъпка, нали, да се върне на българска почва, където може би е един от хората с най-много фенове, и да покаже тук на наша публика, нали, на какво е способен, на един много интересен правилник, който също мисля, че му пасва на стила на игра. Благодаря за този разговор. Мерси и аз.